Учителят, лечителят, пророкът. Том 1, глава 63. Работа. Спомени на ученици. Веднъж бе дошъл брат Васил от Айтос да се оплаква на учителя от брат Георги Куртев. Васил бил назначен за пазач на градината и сградата в Айтос, като за това получавал заплата, която се изплащала от доброволните вноски на братството в Айтос. Това е някъде от 1922 до 1927 година. През цялото това време този брат не хванал нито веднъж мотиката да прекопае някое дърво или да посади нещо в градината. Казвал: «Я не съм дошъл тук да работя, я съм дошъл тук да се подвизавам с песни и молитви в Господа». И по цял ден пеел, свирил на мандолина, учил есперанто и стенография. Така минали около 5 години. Накрая не изтърпели и го освободили, и той решил да дойде на изгрева, за да се подвизава и тук по същия начин. Идва този брат на изгрева през 1927 година и като вижда, че на изгрева има и други такива като него, които искат да се подвизават по неговия начин и че няма кой да ги храни, решава да отиде при учителя и да му се оплаче от Георги Куртев. Решава да помоли учителя да го върне в Айтос, за да може отново там да се подвизава по същия начин, защото тук, на изгрева, нямало за него място за подвизаване. Местата за подвизаване били заети от други като него, които не си ги отстъпвали, и той влязъл в конфликт с тях. Всеки си имаше място на изгрева и никой не го отстъпваше. Доброволно, нито пък със сила. Само учителят беше този, който можеше да променя местата на учениците. И при този случай аз присъствам на целия този разговор и слушам как подробно разказва брат Васил, а учителят го слуша най-внимателно. И слушва го и накрая му казва: «Рекох, сега аз ще ти дам един метод за духовно подвизаване в Айтос». «Слушам, учителю», радостно възкликва Васил и с ококорени очи се взира в лицето на учителя. Учителят започва да говори бавно, като отмерва всяка една своя дума в строго определен ритъм. Методът е следният. Отиваш в градината на Айтос и започваш да се молиш с Отче наш. Но тази молитва се казва последния начин. Заставаш изправен и казваш: «Отче наш!» После се навеждаш, с двете си ръце хващаш мотиката за дръжката, издигаш я над главата и си казваш: «Който си на небесата!» После замахваш с мотиката към земята, правиш първата копка и казваш: «Да се свети името Твое!» Вдигаш мотиката над главата си и казваш: «Да дойде царството Твое!» Правиш с мотиката втората копка и казваш: «Да бъде волята Твоя!» Вдигаш я отново над главата си и казваш: «Както на небето!» Правиш с мотиката третата копка и казваш: «Така и на земята!» След това започваш да вдигаш мотиката до височината на очите си и продължаваш да се молиш: «Хляба наш насъщни, дай го нам днес!» Копваш с мотиката по земята и казваш: «И прости ни дълговете наши!» После отново я вдигаш до височината на очите си: «Както и ние прощаваме на нашите длъжници!» Копваш с мотиката по земята и казваш: «И не въведи нас во изкушение!» Накрая отново я вдигаш и казваш: «Но избави нас от лукавого!» Копаеш отново и казваш: «Защото е Твое царството, силата и славата вовеки. Амин!» Така повтаряш 100 пъти тази молитва. На стотния път ще кажеш: «Бог царува на небето, Бог царува на земята, Бог царува в живота, да бъде името му благословено!» Ако искаш много да се подвизаваш, както досега, можеш да повтаряш молитвата на ден по 100 пъти. Сутрин, на обед и вечер. Всичко 300 пъти.
Братът слуша и гледа онемял. Аз едвам сдържам смеха си. Нещо в мен лудо се смее. Учителят го гледа сериозно. Братът се окопитва и казва: «Учителю, вие не ме разбрахте. Аз дойдох да искам от вас да накарате брат Георги да ме върне на градината». Учителят го гледа строго и му казва: «И мен ме е страх от брат Георги Куртев. Иди и ти го помоли, ако те приеме, защото аз не мога да му кажа. Кажи му само каква молитва съм ти дал». «Ама, учителю, аз искам да се подвизавам в Господа». «По-хубаво подвизаване от тази молитва няма в света. Ще работиш и ще се подвизаваш. А тъй, без работа, кой ще те храни? Нали си чувал, че лозето не ще молитва, а иска мотика? Аз ти дадох и молитва, и мотика». Брат Васил стана и си излезе. Върнал се в Айтос, отишъл и разказал всичко на брат Куртев. Как учителят не го разбрал и как, вместо да му даде метод за подвизаване, му дал превод на Отче наш на езика на мотиката. А къде е по-горен човек от мотиката? И къде е по-горен човек като молитвата? Не пасват, не се свързват тези две неща, според брат Васил. А брат Георги Куртев слуша и сълзи се наливат в очите му. Той гледа брата и вижда величието на учителя и словото му. Вижда и как е разрешил учителят задачата с брат Васил. Ако брат Васил бе започнал да се моли с Отче наш и с мотиката, брат Куртев би го приел отново и би му дал условия да се подвизава в градината с метода на учителя, с молитва и мотика. Но той отказа. Такива случаи имахме много по наше време. Словото на учителя може да стане плът и кръв и живот за душите, които са готови, а такава готова душа бе брат Георги Куртев. Мария Тодорова. Много братя и сестри, освен къщите си в града, имаха дървени бараки на изгрева, където нощуваха след школния ден. Ние с майка ми също пожелахме да си направим малка дървена барака. Както на много други, така и на нас, със строежа на бараката се залови брат Николай Дойнов. Той накова скелето. На градите, които бяха в четирите ъгъла, той накова две странични полегати бичмета, за да ги опаянти. Учителят мина и се спря, за да види как работим. Като погледна, каза: «Тези две бичмета не са заковани на еднаква височина. Ще се учите да не се лените. Всичко, което правите, да е от високият идеал. Ще разковете бичметата и ще ги наковете на една височина». Този урок остана да го помня през целия си живот. Бараката беше голяма, 2 на 3 метра. Майка ми, сестра ми и аз, когато ходехме на клас, преспивахме там. Този случай остана в съзнанието ми. Всичко, което се работи, трябва да се прави и да се сравнява по високия идеал на ученика. Високият идеал на ученика е свят, където пребивава човешката душа. Това е свят на чистота, виделина и хармония. Ние трябва да го свалим на земята през постъпките и праведните дела в живота си. Това означава законът за високия идеал. Мария Златева. Липсва страница 437 от книгата. Ще бъде добавена допълнително. Записки от беседите на учителя. Природата се е видяла в чудо, докато накара човека да работи. Природата се е видяла в чудо, докато накара човека да учи. Природата се е видяла в чудо, докато вкара в тази природа на човека движението, този пръв елемент на започващия порядък. Леността е от човека, работата от Бога. На нивата – орало, на лозето – мотика, а на жътвата – сърп.
Във всички хора трябва да се яви желание да работят на своя баща. В който час те намери господарят ти и те кара на работа, не се отказвай. Във всички анали на природата няма случай, дето някой да е работил с любов и да е изгубил нещо. Работете доброволно, каквото ви попадне. Не избирайте работите си, не определяйте положението си. Работи без да се отделяш от хората и без да им се натрапваш. 2-3 часа за копане, 2-3 часа за музика, 2-3 часа за учене, 2-3 часа за благотворителност. Сам ще правиш леглото си, сам ще си услужваш във всичко. Какво значи вяра? Да работиш при всички условия, това значи да имаш вяра. Ядеш ли, спиш ли, болен ли си, умираш ли, умрял ли си и прочие, работи. Изгладки ръце влизат в гроба, изгруби ръце влизат в гроба, но за предпочитане е да работиш. Чудя се на хората, които не обичат да работят. Силата на човека е в работата. За всеки човек трябва да се създаде работа. Под работа аз не разбирам да работиш, за да печелиш. Работата е това, в което умът и сърцето взимат участие. Работата е най-красивото нещо в живота. Не гледай на работата като на унизително нещо. Ако считаш, че работата унижава човека, ти си създаваш най-лошите условия. Какво значи смърт? Когато умът ти, сърцето ти и волята ти престанат да работят. Не мислете за парите си в банката. Не мислете, че сте осигурени. Всеки на работа. За да се ползваш от благата на живота и ти трябва да си работил за тяхното придобиване. И вие трябва да научите по един занаят и да бъдете доволни от положението си. Трябва да престанете да се осигурявате, а да работите. Човек може да се създаде в света някаква работа, която да го задоволява. Всеки човек е определен за специална работа, следствие на което и храната му трябва да бъде специална. За пример, всеки човек не може да меси хляб. Всеки човек не може да готви. Всеки човек не може да бъде учен, писател, философ, музикант и така нататък. Човек трябва да се изучава, да знае за каква работа е определен. Докато човек мисли, че трябва да го пенсионират, че трябва друг да го замести в работата му, а той да излезе и да поживее щастливо, животът на общия организъм ще куца. Вижте какво става с земеделските рала, които не работят. Щом не се работи с тях, те ръждясват. В този смисъл, пенсионерите са ръждясали рала. Най-голямото нещастие в света са пенсионерите. Значи, не трябва да има пенсионери в света. Писателят трябва да умре с перо в ръка. Такива хора изисква бъдещето. Горко на онзи баща, който очаква на децата си да го гледат. Какъв е този баща, когато синът трябва да гледа? Това са болезнени явления в живота, а дето има болести, там не може да има щастие. Това всички трябва да знаят. Който работи, яде най-хубавата храна. Който не работи, на него дават окрухите. Блажени нищите духом, защото е тяхно царството небесно. Евангелие от Матея 5:3. Кои са нищите духом, които работят? Значи, който работи, ще наследи царството небесно. Много хора, докато минават за светски, те са работливи. Щом станат религиозни, те се отпущат, поддават се на мързела си и не работят. Те започват само да съзерцават. Това съзерцание не е нищо друго, освен мързел. Като светски хора, те знаят, че трябва да копаят, да разворат нивата, да я посеят и след това вече очакват каквото Бог даде.
Обаче, като духовни, те нито копаят, нито урат, нито сеят. Очакват дано Бог им даде нещо. Ако не получат нещо, те се разочароват. Че и християните така се подвизават с двата пръста. Господ не ще такова подвизаване, но иска гимнастика жива на ръцете и краката да се раздвижите. Иска добродетели, добри дела да се раздвижите добре, да оздравеете. Защо сте болни? Защото сте лениви. Схванати сте в краката, в сърцето, в ума, в очите, в устата, а само знаете да искате от Господа. Дай ми, Господи, това и онова. Искате Господ да ви слугува. Да, но вашите ръце, крака ще се схванат. Защо ви болят нозете? Нямате добродетел. Защо ви болят ръцете? Правдата ви липсва. Те са ви дадени да ги движите в добро дело. Не работите добро, ще страдате. Защо ви болят ушите? Липсва ви мъдростта. Защо ви болят очите? Нямате виделина. Ако устата ви боли, нямате любов. Зъбите също. Главата, нарушили сте истината, няма я у вас. С тях трябва да вършите добро за Господа, а вие вършите противното. Когато Господ им дава здраве, тях ги мързи да си прислужват. Щом запрат да правят добро, разболяват се и викат доктора. И докторът им дава гимнастика. Една майка, която я мързи да струва добро за Господа, Господ й даде една мързелива дъщеря, за да изшета и заповядва. Когато една мома е ленива за Господа, Господ й дава един мъж да му стои диван насреща и да му огажда във всичко. Когато Господ види мързела в бащата, че не струва добро, то той му дава един разсипник син, за да му разпилява парите по карти и блудства. Така Господ разбира от болните, мързеливи и ги цари с гимнастика. Всъщност, вие сте добри, но сте лениви, духовно лениви, немърливи, индиферентни и не знаете как да употребявате добрината. Понякога се показвате много работливи, но това е само привидно. Приличате на един човек, който работи само когато господарят му е до него, щом никой не го наблюдава, работи си пак, както знае той. Леността е вследствие земната душа, която ви завладява, и Господ, като вижда, че хората са много мързеливи, изпраща им страдания, за да напуснат мързела. Следователно, човек не трябва да изпада в крайности. Докато живее на физическия свят, той трябва да работи и физическа, и сърдечна, и умствена работа. Щом стане духовен, той трябва да работи още повече, и то и в трите свята. Искате ли да бъдете истински религиозни, вие трябва да се занимавате с отглеждане на цветя, плодове и зеленчуци, които да отглеждате грижливо и с любов. Сега на онези от вас, които са земеделци или градинари, ще им дам да направят следващия малък окултен опит през тази година. Отделете си едно място, декар, един декар или 100 квадратни метра, насейте го с жито и когато расте то, ходете често, обикаляйте то и място, четете си, молете се на Бога и туй жито, което е расло под вашите молитви, съберете го, направете хляб, нахранете някои хора и вижте каква разлика има между този хляб и другия и какво влияние ще окаже той. Друг опит. Имате някоя слива, която ражда. Ходете при нея всеки ден, пращайте и хубави мисли, когато зреят плодовете й. Когато озреят, дайте тези плодове на онзи, когото обичате, и ще видите какви резултати ще произведе. Чрез всички зеленчуци, които продава, градинарят предава своите неразположения или разположения.
Когато съдите боб, царевица, пшеница, дини или нещо друго, добре е това да става в периода на импулс за растение на растенията. Но в това време те не могат да растат. Те имат само вътрешен подтик за растение, но самото растение спира. Щом луната започне да се празни и растението на растението започва. Добре е да се сеят дините, когато луната е малко празна. Те, българите, не обичат да сеят дините, когато луната е съвсем пълна, защото са забелязали, че тогава те не озряват добре. Малко лозари има, които знаят да обрязват лозите. По колко очи трябва да се оставят на лозите? Някои оставят по едно око, други по две, а рядко по три. Едното око символизира Бога, двете очи – човека. За двете очи казват – ненаситни човешки очи. Според мен, на всяка лоза трябва да се оставят най-малко по три очи. Градинарят да знае кои дървета не се търпят. Праскова и зарзала между сливи изсъхват, както у човека има нетърпение един към друг. Човек, който не люби Бога, не може да търпи този, който го люби. С плодните дървета е тъй. Отначало почва вътрешна борба, а като растат – борба между клони и корени. Едно цвете иска да се премести от друго. Орехът има тежка аура. Яш му орехите, но бягай от сянката му. И тъй – мързилът за невежите, учението за учениците, за трудолюбивите, а работата за посветените, които разбират нещата и ги прилагат. Невежият се мъчи, ученикът се труди, а добрият, посветеният, работи. Щом се мъчиш, невежа си. Щом се трудиш, ученик си. Щом работиш, добър, посветен си. Мразелив ли си, прост и невежа ли си, не учиш ли, не се ли трудиш, не си ученик. Не работиш ли, не си добър, не си посветен. Някой казва, как да излекувам мързила си? Започни да учиш. Аз искам да стана добър човек. Щом искаш да станеш добър човек, ти трябва да работиш. В работата човек придобива светлина, знание. Щом има светлина, знание, той е посветен човек. Някой казва, дотегна ми вече да работя. Така може да каже само мразеливият. Човек трябва да работи с приятност, с любов, никога да не се отекчава. Който правилно прилага, той си почива. Който неправилно прилага, той се уморява. Някой чука по цял ден, но като не знае как да чука, отслабва, уморява се и се отказва по-нататък да работи. Който знае да чука, той в 5 минути може да свърши работата си. Приложението иска умение, а не усилие. Помнете, трудът е най-ниската точка, до която можете да стигнете, а пък служението е най-високата точка, до която можете да се качите. Нима съвременните хора работят? Това не е работа, то е мъчение, труд. Работа се върши винаги с любов. Трудът служи на дълга, а мъчението става чрез насилие. Всичко това става от тази част на собственост. Не се насилвайте, защото с насилие и мъчение работа не се върши. Ако се трудите повече, отколкото са силите ви, това е от лукава го. Днес всички хора са производители и се стремят към изобилие. Не, хората трябва да се върнат към първоначалната култура, на която девизът е бил «малко, но хубаво». Малко говори, но хубаво място да хване. Малко направи, но хубаво,
всеки да остане доволен. Като отиваш на работа, излез с лицето си навън. Обърнеш ли се с гърба си, работите ще останат назад. Когато отиваш на работа, не бързай. Тръгни бавно, полека и постепенно ускорявай хода си. Така по-добре ще свършиш работата си, отколкото ако тръгнеш бързо. Знае се, че видните педагози, художници и музиканти са били хора на търпението. Човек трябва първо да се помоли на Бога и после да започне да работи. Сряда – ден, който не се сяда. Ако човек седи, ще пострада. Ден на мисъл, на работа, на учене. Аз искам да бъдете весели. Кога? Когато завършите работата си. Искам да бъдете сериозни. Кога? Когато вършите работа. Добре е да търгува човек, но да бъде сам и производител, и продавач. Светът се издържа не с капитали и пари, а с труд. Всички казват: дайте пари. Не, трудът е, който поддържа света. Трудът, който ние влагаме, уния работни ръце, уния работни маси, това не са нито маси, нито екземпляри, нито елементи, а това са уния работещи души, които влагат своята воля, които ден и нощ работят. Аз наричам това свещения труд, който поддържа света. И ние се нуждаем не от пари, а от труд. Има ли този свещен труд, парите ще дойдат. Парите са равносилни на онова, което ние добиваме от природата. В съвременния културен живот хората имат само една лъжлива идея. Правят сметки да се уравни бюджета. Не, трудът е, който оправя света. Когато всички почнат да работят честно и почтено, ние ще имаме един строй по-добре уреден, отколкото днешния. Един ден органическият живот ще се облекчи и тогава хората няма да се мъчат и трудят, както сега, но ще работят. Работата им ще бъде по-малко от сегашната. Ще дойде ден, когато от всеки човек ще се иска отчет какво е направил на земята, какво е дал на човечеството. Докато е болен, човек се нуждае от помощта на лекари, на милосърдни сестри. Като болен, всеки може да го помилва, да му каже една сладка дума. Оздравее ли, излезе ли от болницата, веднага трябва да отиде на работа. Мъже, жени, деца, всички трябва да отидат на работа. За здравите се предвижда работа, а не милване. Светът се нуждае от здрави, работоспособни хора, а не от инвалиди. Ако на земята всички работят, щеше да падне за човека всеки ден 2-3 часа физически труд. Всеки ще има нужда да работи само по 2 часа на ден, а останалото време ще бъде употребено за нуждите на духа. Щеше да има свободно време за изкуство, наука и прочие. И такава култура ще настане на земята. Съвременните народи работят много с малки придобивки, а пък им трябва 2 часа, за да изкарат прехраната. Всичкото време на човека днес отива за физически труд и не му остава време за нищо друго. Ако отидете в Америка, ще видите, че в училищата учат децата освен на наука и на съответстващи за тях занаяти. Там всеки работи, всеки сам изкарва прехраната си и счита за унижение да очаква подаяния. Там се уважава всеки младеж или мома, които работят. Бих желал в България всеки да се стреми към труд. Това се отнася до гражданите, защото за тях се явява опасността от леност, а не заселените. Каквито и да сте по положение, свещеници, учители, съдии или земеделци, всички трябва да сте готови за работа. Този е пътят, по който българският народ може да се повдигне.
за да стане един народ велик, Бог на разума, на интелекта, на сърцето, на душата, на силата, трябва да живее сред него и всички да бъдат доволни от труда и от работата си. Учителят, лечителят, пророкът. Том 1, глава 64. Дишане. Записки от беседите на учителя. Божественият живот прониква в нас чрез въздуха. Въздухът е склад на божествени енергии. Понеже въздухът е наситен със светлина и храна, като диша, човек приема тези два елемента, необходими за кръвта. Съвременните хора минават през различни болезни състояния. Една от съществените причини за това е неправилното дишане. Не е достатъчно човек само да диша дълбоко, но и с радост да диша. Правилното дишане подразбира пълна хармония между десния и ляв дроб. Не можеш да дишаш добре, ако не мислиш право. Правилното дишане е свързано с правата мисъл. Каквато е мисълта на човека, такова е и дишането му. Има мисли, които са полезни, но някои не са полезни. Всяка мисъл, която носи светлина, е полезна. Използвайте въздуха като носител на блага. Използвайте и светлината като носител на блага. При дишането стремете се да благодарите за всичко, което ви е дадено. По този начин от въздуха ние можем да възприемем достатъчно количество енергия. Въздухът е в състояние да направи всичко в човека. Когато сте гладни, няма какво да се безпокоите. Концентрирайте се, изпратете своята мисъл в пространството и ще видите, че след малко ще получите чрез въздуха едно успокоение, бодра хранителна мисъл и ще се наситите. В ниските места, където живеят много хора и животни, въздухът е пълен с обикновени, ниши мисли, от които трябва да се освободим. И тъй, сега вие трябва да се занимавате и с въздуха като животворна вътрешна сила. Доколкото съзнанието ви е будно и окото чисто, дотолкова ще можете да се ползвате и от енергията на въздуха. Ползвате ли се правилно от него, вие ще бъдете външно и вътрешно силни, с добре устроен организъм, с хармонични мисли и чувства и широк простор в живота. Ако човек не диша правилно, то и любовта в него не се проявява правилно. Чрез правилното дишане идва прилив на прана в организма и затова, ако човек прилага това дишане, той до дълбока старост ще има запазени жизнени и духовни сили. Правилното дишане прави лицето красиво. Бръчките на лицето и ръцете изчезват. Ето един красив и сигурен метод на подмладяване. От правилното и дълбоко дишане и гласът на човека става музикален. При дълбоко дишане окисляването на кръвта става пълно. При бързото дишане окисляването на кръвта става бързо, поради което част от нея не може да се пречисти. Тази е причината, поради която много хора имат повече нечиста, венозна кръв в организма си, отколкото чиста, а също така при бързото окисляване на кръвта, част от горивните материали не могат да изгорят и се натрупват във вид на утайка в артериите и вените. Когато броят на вдишките намалява, животът се продължава. Когато броят на вдишките се увеличава, животът се съкращава. Колкото по-добре пееш, толкова по-правилно дишаш. Като знаете това, вие трябва да пеете, да възстановите нормалното си дишане. Боледуват всички тези, които не знаят да ядат, които не знаят да дишат. Съвременните хора вдишват и издишват по 20 пъти на минута. Това е бързо дишане. При бързото дишане окисляването на кръвта става бързо,
поради което част от нея не може да се пречисти. Ако човек не диша правилно, никое лекарство не може да му помогне. От каквато и болест да страдате, търсете помощ в дълбокото дишане. То лекува ревматизъм, гръдни и стомашни болести, главоболие и прочие. Като ученици, вие трябва да се лекувате с дълбоко дишане. Ако стомахът или коремът ви боли, направете 6 упражнения по 4 пъти на ден. Като правите упражнението, турете лявата ръка на корема си с дланта надолу. Като дишате дълбоко, трябва да усещате свиване и разпущане на диафрагмата. Който не диша дълбоко, не може да бъде ученик на новото учение. Дишайте дълбоко, за да изгоните от вас онзи дух, който иска да ви обсеби. А щом го изгоните чрез дишане от физическото поле, то в по-висшите полета е по-лесно да го гоните. Един лош дух никога не може да влезе през носа, а винаги ще влезе през устата и като отиде в стомаха ви, потечението на кръвта се връща в сърцето чрез вените, а не чрез артериите. Ако кихнете, изхвърляте духа от устата. Когато усетите, че някой дух се е загнездил у вас, ще дишате дълбоко, ще си представите, че светло-синият цвят прониква у вас, слизайки отгоре. Може да ползвате и някоя формула и по този начин ще се освободите. Оставите ли се лош дух да ви командва, той ще ви демагнетизира, ще ви нападат какви ли не мрачни мисли и по този начин ще загубите благословението, което е определено за вас. Поне 3 пъти на ден, сутрин, на обед и вечер преди лягане, човек трябва да употребява по 10-15 минути за дишане. Боли ви крак, ръка, глава, стомах, дишайте дълбоко. Ако те боли крак, дишай за крака си и благодари на Бога, че те е посетил. Докато болката ти не мине, не преставай да дишаш дълбоко и да викаш Господа. Каквато болка и да имаш, с дишане можеш да я лекуваш. Ако ви боли глава, стомах или имате общо неразположение, правете сутрин, преди обед и преди вечеря по 12-19 упражнения за дишане. Приложете дълбокото дишане и при гимнастическите упражнения. При всяко изправяне на тялото, вие поемате дълбоко въздух. Щом клякате към земята, издишвате въздуха. Който не е упражнен дълбоко дишане, нека задържа въздуха до 2-3 секунди и всеки ден да увеличава задържането с още една секунда. Като увеличава задържането на въздуха с по една секунда в продължение на един месец, човек задържа въздуха до 30 секунди. Ако може да задържи въздуха до 30 секунди, той ще се справи с много от своите неразположения и болести. Как трябва да става дишането, издишването и задържането? Вдишването трябва да бъде бавно и дълбоко. Задържането трябва да трае колкото може повече време, за да имат възможност белите дробове да приемат от въздуха това, което той съдържа в себе си. Колкото повече човек задържа въздуха в дробовете си, толкова повече енергия се приема от него. Задържането на въздуха отначало може да трае 10-15 секунди, после постепенно да се увеличава, докато се постигне 30 секунди, 40 секунди, 1 минута и повече. Издишването трябва да става бавно. Когато изкарваме въздуха през дробовете чрез подсвиркване, то е за гимнастика на дробовете, за тяхното усилване. А когато дъхаме, т.е. с дъхане изкарваме въздуха, то е за пречистване на нервната система. Има една прана, която се освоява през лявата ноздра, а друга, която се освоява през дясната. През лявата ноздра се приема магнетичното течение,
което има връзка с слънчевия възел и се нарича слънчево течение. А през дясната ноздра се приема електричното течение, което има връзка с главния мозък и се нарича лунно течение. Първото има връзка с сърцето, а второто – с ума. Когато искаме да развиваме повече сърцето, приемаме въздуха с лявата ноздра и издишваме с дясната. А когато искаме да развиваме повече ума, приемаме въздуха с дясната ноздра и изпускаме през лявата. Когато искате да поемете дълбоко въздух, затворете дясната ноздра на носа си и поемете въздуха през лявата ноздра. След това затворете и лявата ноздра, като задържате въздуха известно време в дробовете си. После отворете дясната ноздра и бавно изпущайте въздуха навън. По този начин ще се образуват две противоположни течения в дробовете ви, които отговарят на двете течения в живота. Когато сте неразположени или смутени вътрешно, правете тези упражнения за дишане, като се свързвате с Божественото съзнание. Има много методи за дишане, все хубави, но им липсва един съществен елемент – волевото дишане. Индусите хиляди години са се занимавали с дишането като наука. Откривани са за това цели школи и те имат постижения в това отношение, но колкото и да са добри техните методи, те не са за европейците. Европейците нямат тези вътрешни състояния, тази духовност, отношение към Бога, каквито имат индусите. А всичко това е важно, за да е правилно и пълно дишането. Ако на Запад се приложи науката за дишането, която индусите прилагат, тя ще даде отрицателни резултати. Защо? Защото тия системи са добити при слизането на човечеството, т.е. по закона на инволюцията. А понеже бялата раса започва своето развитие по закона на еволюцията, т.е. по пътя на възкачването, тия системи трябва да се видоизменят. Сега, като говоря за дълбоко дишане, нямам намерение да препоръчвам специалните упражнения на индусите. Те имат специални упражнения за дишане, които не са приложими за европейците. Ако европейците ги приложат, ще се натъкнат на големи противоречия. Затова ви казвам: дишайте дълбоко, като се стремите да дишате плавно и ритмично. През време на школата учителят даде различни упражнения и обяснения по този въпрос. Ще ги намерите в словото му. Някои приятели не послушаха учителя, започнаха да прилагат методите на йогите и пострадаха. Когато отидоха при него да търсят помощ, той каза: «Не слушате това, което аз ви казвам, а вярвате на това, което другите са казали преди хиляди години за едно друго човечество». Има много начини, методи, с които йогите си служат, но ако не ги разбере човек, той може съвършено да се усъкати. Аз давам методи с най-малки рискове за човешкия ум. Те са методи на живота, методи на разумната природа. Методите обаче на йогите са свързани с големи рискове и те не са пригодени за физическото тяло на европееца. Запомнете това добре. Като вдишвате, казвайте в себе си: да се прослави името Божие в мен. Като задържате въздуха, казвайте: да се въдвори Царството Божие и Неговата правда в мен. Когато издишвате, кажете: да бъде волята Божия. Може много да знаете относно дишането, но този метод никъде няма да го намерите. При вдишване ще изговаряте мислено: Отче наш. Също при задържане един път и при издишване още един път. По 10 пъти сутрин, обед и вечер. Може да изговаряте мислено при вдишване, задържане и издишване добрата молитва:
общо един път. Може да изговорите думите сила, живот, здраве. Същото изговорете при задържане. Сутрин, обед и вечер по 10 пъти. При вдишване да се изговарят мислено следните думи. Благодаря ти, Господи, за божествения живот, който прониква въздуха и който приемам заедно с този въздух. При задържане на въздуха. Тоя божествен живот, който съм приел, отива до всичките ми органи и навсякъде внася сила, живот и здраве. При издишване. Този божествен живот проявявам навън в своята деятелност. Той е израз на Твоята любов към нас. Аз ще употребя тази сила, за да Ти служа. Хубавото дишане е свързано с хубавите мисли. Каквито са възвишените ти мисли, такова е и дишането. Не можеш да дишаш добре, докато не мислиш добре. Участието на мисълта в случая ще стане последния начин. При вдишването на въздуха живо се представяме, че заедно с него приемаме белите дробове, праната или божествения живот. Ще ти се представим, че те проникват от орган в орган и най-сетне достигат до върха на пръстите на краката. Ако някой орган в тялото е болен, ние с мисълта си насочваме прана към него, за да се обогати той чрез прана. Щом болният орган чрез дишането приеме достатъчно прана, той оздравява. В една минута всеки човек прочита 20 молитви, т.е. прави 20 дишки и 20 издишвания. Като дишаш и издишаш на всяка минута, казваш по 20 пъти. Господи, вярвам в Тебе, който ми даваш всичко. Така диша обикновеният човек. Талантливият диша и издиша по 10 пъти на минута. Значи той казва 10 пъти. Господи, вярвам в Тебе. Гениалният диша и издиша по 4 пъти в минута. Толкова пъти казва на Господа. Господи, вярвам в Тебе. Светията диша и издиша по един път на минута и само по един път в минута казва: Господи, вярвам в Тебе. Като взимаш въздуха, кажи: Господи, възприемам Твоята любов в мен. И като издишваш въздуха навън, кажи: Господи, тая светлина, която си ми дал, изпращаме на другите хора, за да се прославиш. Той е дишане. А тъй, както вдишваш и издишваш, това не е дишане. При дишането има една свещена мисъл. Можем да направим следния опит. Чието лица са набръчкани, като почнат да правят упражнения за дълбоко дишане, ще видите, че след 3 месеца няма да останат бръчки по лицата. Ако дишате добре, може да останете на земята до дълбока старост. Ще помните, когато дишате обикновено, ще правите 10-12 дишки в минута. Когато се упражнявате, ще правите от 4 до 1 вдишки и издишки в минута. Ще почнете от 4 и постепенно ще слизате. Ако стигнете до 1 вдишка в минута, вие сте придобили много нещо. Гледайте поне 2 минути да задържите въздуха в дробовете си. Който може да задържа въздуха в дробовете си половин час, той е богат човек. Богатството само иде при него. Той е господар на условията. Тъй, щото не мислете, че е невъзможно да задържите дишането си половин час и повече. Това е невъзможно да стане изведнъж, но е възможно постепенно. Човек трябва да започне да задържа въздуха в дробовете си от 20 секунди и всеки ден да увеличава по няколко секунди. Постигне ли това,
човек лесно ще се справи с мъчнотиите и противоречията си. Те ще се стопят като лед. Който иска да се разходи до луната, трябва да задържа въздуха в дробовете до половин час, а до слънцето около 24 часа.